Представяме на вашето внимание новият Acer Aspire E1-531. Това е 15,6 инчов лаптоп, предвиден за бюджетният пазар. Както сами можете да забележите, неговият вид е класически, а дизайнът му е изчистен. Капакът на екрана е в тъмно-сивата гама и е лъскав. В средата му е позиционирано логото на Acer. Мястото, на което почиват китките, е в сребристо. Клавиатурата също е класическа, с големи и широки клавиши, а имаме наличие и на отделна цифрова клавиатура. Тъчпадът е също в сребристо, но неговата повърхност е леко грапава, което го прави по-лесно осезаем и приятен за работа. Екранът е с светодиодна или LED подсветка и резолюция 1366 на 768 пиксела и лъскаво покритие. Над него се намира 1,3 мегапикселовата веб камера. Лаптопът е снабден с всички най-необходими интерфейси, което включва USB 2.0. От дясната страна виждаме два такива порта, следвани от оптичното устройство и задължителната Kensington заключалка. От другата страна виждаме още един USB 2.0 порт, вход за микрофон, изход за слушалки и интерфейсите за връзка към телевизор или монитор, VGA и HDMI. Това е решетката на охлаждането, а това гигабитовата LAN карта, следвана от входът на захранването. Лаптопът естествено има и мултифункционален карт-четец, поддържащ няколко стандарта. Acer Aspire E1-531 се оборудва с бюджетните варианти процесори Sandy Bridge на Intel, сред които последните ревизии на Celeron 820, Pentium 960, Core i3. Поддържа до 8 ГБ DDR3 RAM на 2 слота. Твърдите дискове са с обем между 500 и 1000 ГБ и скорост 5400 оборота в минута. Видеокартата е вградена Intel HD, което я прави подходяща за гледането на филми с висока резолюция. Звукът се възпроизвежда от два висококачествени стереоговорителя, намиращи се в горната част над клавиатурата. Acer Aspire E1-531 е особено добро предложение за хората, които се занимават с текстообработка, които искат мултимедиен лаптоп и които не се нуждаят от използването на мощни програми, тъй като е на особено конкурентна цена и с много хубава визия.